Здравейте, приятели на селския бит и култура! Ние сме семейство Михайлови. Получи се добре. В този епизод ще ви покажем как си смених част от косачката за трева, тример, причините да се счупи тя, също така какво имаме за момента в градинката, която е зад нас. Една нова придобивка, изненада, както и един много хубав татус, който ти наскоро направи. Точно така. Наскоро не качваме толкова често. Имаме доста насниман материал, но не смогвам буквално да обработвам и да качвам всички видеа. Но това са подробности. Това е. Сега какъв е ремонта на косачката? Това се нарича долен хрип или ъглов редуктор. Откъде идва де-факто проблема, и т.е. за да го избегнете, при мен се случи от мързел, при вас може да е от незнание. Та проблема идва от недостатъчно гресиране тук при този болт, при което вече лагерите, които са вътре, като махнем тези шайби, се чува, че движението не е добро, т.е. са заминали, и при задвижване на кардана, т.е. ето тази част, която има определен брой шлици, и затова ще ви обясня след малко. Та при задвижването тук няма въртене, тъй като лагерите са се изхабили. Този тип части са сравнително ефтини. Поръчах си нова, излезе ми 35 лева, ако не се лъжа, с доставката до адрес. Сега да ви покажа как де-факто се сменя. И важното, гресирайте, не бъдете като мен. И аз сега всичко ще си гресирам, за да не се случва отново тъй. Така, пристига в това състояние при вас. Естествено кутия. Хубаво да запазите касовата бележка за гаранция и така нататък. Така, тук има дупчицата, затягаме, ползваме ключ, който идва с всяка една пъкарезачка за дърва, същия размер. Така, тази шайба съм виждал някои хора да пропускат да я слагат, а не е хубаво, тъй като влиза пък друг пак проблем. Тук може да влезе трева, прахоляк, всякакви такива мръсоти и кофти частици, а пък тук има движение и търкане и пак трябва да се гресира. Използвам графитна машинна грес. Слагаме тук, където са шлиците на кардана, и точно тук са двата вида модели. Едните са с 9 шлици, другите са с 7 шлици. Моят тример е с 7, преброяват се буквално зъбовете на кардана, за да не си поръчате някой друг модел и да не пасва. Така, хубаво гресирате вътре, тъй като ще има търкане. Така. Така, хубаво е да чуем, че е штракнал. Затягаме този 6-грамен болт. Извинявам се, ама 4 мм. Тъмън да кажа, че не знам кой е размера. Но ето 4. Отдолу има един по-голям размер. Той вече не го знам какъв е. Предполагам, както го гледам, може би е 7 или 8. Него също го затягаме, за да седи редуктора на място. Да е стегнат хубаво. Така, другото място, което гресираме, е ето този болт. Има го при абсолютно всички редуктори. Той е същия размер като 6 грама долу. Така. Отвиваме, по принцип фабрично ги гресират, ама
е хубаво да си подсигурите, да знаете, че и вие сте гресирали. Така, слагаме си гречица, връщаме болта обратно. Така, слагаме гайката на съответното място, където ни е дупчицата. Тук също съм гресирал, аз като цяло предварително гресирах, ама все пак да си покажа. Така, с обратно движение е кордовата глава, естествено, за да затяга. Така, тук си дебнем, ето е дупчицата. Затягаме и вече сме готови. Така, това е новото попълнение в мини зайце фермата ни. Смеска е с белгийски великан. Кръстихме го уиски. Що пък не? Скоро ще го пускам на моята женска и се надявам като разцветка да излезе черен огън, тъй като женската ми е виенски черен заек. Доста едричък е. Ето, о, господине. Така, да ви покажа какво се случва в нашата малка градина. Започваме всъщност с най-новото, като предполагам, въведение в градинарството, то е спанака, който насадихме на лента. Горе-долу сме доволни от него. Удобно е за засаждане, тъй като то си е оразмерено през какво разстояние ще бъде посято. И така, общо взето, това му е плюса. Иначе като кълняемост не е нещо особено. Но предполагам има значение и семената, които се ползват. Така, другото, от което в крайна сметка сме доволни, а то е картофите. Доста добре върват. Също нещо, от което сме доволни и изпробваме тепърва, е боба, зеления боб, който не е на притка, а е нискостеблен. За наше удобство израства като храст, бере се доста по-лесно. Ще го видим как ще се развие с времето. Насадили сме си салатен сорт лук, т.е. сорт шалот.
тъй като е най-вкусен за салатка. Явно малка лехичка, но на нас ни върши работа. И той се развива доста добре, доволни сме от него. Така, нещо интересно. Чесъна, който вярно не е много, но ние ще го използваме до година за семе. Български е. Доста трудно го намерихме. Има предимствата пред китайския, естествено, с това, че не е толкова лютив. Отделно потурши и така нататък не гние. Въобще българското си е българско. Другото нещо като иновация за тази година са краставиците, които изпробваме. Сега не знам доколко ще е успешно във времето, но за момента се справяме добре, резултатите са добри. Краставички в просто по-големи сакси, тъй като задържа по-добре влагата, тъй като мястото ни е под наклон и в повечето случаи поливаме, то водата се стича някъде там по дола и краставиците се остават неполяти, колкото и вода да сипваме върху тях. До момента се развиват добре, но още смятам е рано да се каже. Нещото, от което не сме особено доволни, е марулята. И тя е на лента като спанака, но както виждате, не се е развила кой знае колко добре. Но това е. Ниска кълняемост, може би и семената са кофти. Знам ли, доста хора се оплакват от семената тази година. Пробвахме, дет се вика, от проба глава не боли, боли си, ама той положението. Иначе като удобството, лентата наистина е удобна, но това е, че всъщност не се знае какви семена има в тази лента. Не, че по принцип в пакетчето се знае. Въобще като цяло мисля, че проблема с семената тази година е голям и май е при всички. А това пък са малините ни, които предварително подрязахме на 30 см от върха. Сложихме оградна мрежа, за да се обработва по-лесно. Тази година, между другото, се надяваме, и по всичко изглежда, че ще дадат доста добър плод. И доста всъщност добив ще имаме от тях. А това пък са ягодите ни. Вече дори имаме зелени ягодки. Вкусно, вкусно. За компот, сладка, въобще каквото ви душа иска. Но имаме един проблем. И ще помоля тези, които имат някакъв опит с ягодите, да ни посъветват как да се справим с него. Ето виждате за какво става на въпрос. За първа година ни се случва нещо, прекъсва им стебълцето и то завехва. Даже ми пада в ръката. Смятайте, дали е някаква гъсеница, знам ли аз какво е. Помагайте, приятели, за да можем да се справиме с този вредител. Иначе като цяло нацъфтели са доста, както видяхте, имаме и зелени ягодки, и като цяло ягодите тази година са доста, но ако продължава така, то де-факто ще ни убие цялата реколта за годината. Така че моля, споделете в коментарите, ако имате опит, естествено успешен, в борбата с този вредител и как всъщност да се справим с него. The Asir will welcome me. My death comes without apology.
and I welcome the Valkyries to summon me home. Got some static with some niggas on the other side of town. Let my little cousin K roll, he's a rider now. What they want from us motherfucking thug niggas. Used to love niggas, now I plug niggas and slug niggas. Am I wrong? Niggas making songs trying to get with us. Must be gone, no stress. We in the West, we trust. To the chest I bust, then we ride till the sun come shining back to brighten up the sky. I mean he died. Heard the Fuji was trying to do me. Look, bitch, I cut your face. This ain't no motherfucking movie. Then we watch the other two die slow. Castrated, entertaining at my motherfucking sideshow. Bam, set my planning mode. Time to exterminate my foes. I can't stand you hoes. Now label this my fucking trick shot. My lyrics running all you cowards out of hip hop. When we ride on our enemies. Look at these people. They no longer support me. I am your leader, and I just left. What kind of leader does that? Huh? What kind of king abandons his people? Who wants to be king? Never was a thug, just infatuated with guns. Never was a gangster till I graduated to one and got the rap of a villain for weapon concealing. Took the image of a thug, captured a villain, willing to stick out my neck for respect if it meant life or death. Never lived to regret what I said. When you're me, people just wanna see if it's true, if it's you. What you say in your rap, what you do, so they feel it's part of your obligation to fulfill. When they see you on the streets, face to face, and you for real. The confrontation ain't no conversation if you feel you're in violation. Any hesitation to get you killed. If you feel it, kill it. You conceal it, reveal it. Being reasonable will leave you full of bullets. Pull it, squeeze it till it's empty. Tempt me, push me, pussies. I need a good reason to give this trigger a good squeeze. I'm a soldier. King Ragnar. That is my name. And as a ruler, I have the last say. This is 20% skill, 80% beer, be 100% clear, cause Ryu was ill. Who would've thought he'd be the one that set the West in flames? Then I heard him wreck it with the crystal method, name of the game. Came back, dropped Megadeth, took him to church. I like Bleach, man. Ryu had the stupidest verse, this dude is the truth. Now everybody giving them guest spots and stocks through the roof. I heard he fucking with S. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. I shall not enter Odin's hall with fear. There, I shall wait for my sons to join me. And when they do, I will bask in their tales of triumph.